Здравейте, приятели! Днес ще продължим с шеста част от книгата Пътиланско царство. Нека започваме. Пътиланчово царство. Драги ми Смехурко, баба Цуцулана, 3 внучета има. Нека и са живи. Те са малки още, ала пакосливи и като големи на бой търпеливи. Пред баба си само не смеят да шавнат. За най-малкото нещо все ще ги наложи. Каквото поискат, все вика. Не може. Един ден тя рече: слушай, Пътилане, ти си умен вече. На пазар отивам, а ти гледай тука, пакост да не стане. На тебе оставям малките играчи. Ала вън на двора ти не дей ги влачи. Гледай да не тичат и да не се борят. Тебе ще набия, ако пак отсторят. Аз ще се завърна скоро от пазаря и всичко вред тука искам да заваря. Слушам, бабо, слушам. Аз си отговорих и след нея кротко вратата затворих. На пазар замина баба Цуцулана и вкъщи Смехурко, твоят Пътиланчо, господар остана. Припнаха към мене малките играчи и викнаха всички: бате Пътилане, да идем на двора. Да не си кът баба, не казвай не може. Като сме мънички, ние не сме ли хора? Я виж какво слънце грее вън на двора. Аз не се почудих и викнах веднага: аз тук сега съдя. Може, деца, може. Ще търпим юнашки, ако баба после ни добре наложи. И без да се бавим, припнахме на двора, а там друго искат моите славни хора. Бате Пътилане, жив и здрав бъди ми. Кажи, нали може да играем на свини? Ти ще си свинарят, а ние свинчета. Да си скокнем лудо с 4 крачета. Пак не се почутих и викнах веднага: в Пътиланско царство всичко, деца, може. И ще търпим юнашки, ако баба седне добре ни наложи. И станаха свинки малките играчи. Най-малкото свинче зина като гардже и почна да грачи. Бате Пътилане, жив и здрав бъди ни. Нали сме свинчета, в локвата да скочим, сега позволи ни. Кажи, нали може? Може, деца, може. Щом Пътилан съди, какво ви се иска, нека така бъде. И в локвата кална скокнаха и трите. Ура, да живеят смехът и игрите. Но на моето царство тук крак настана. Без време се върна баба Цуцулана. Свинари свинчета, тя подред подхвана. На славното царство безславен край сложи, мене и децата хубаво наложи. Така Смехурко, мене пак ме биха, но малките братя ме поутешиха. Боят като мина, те пак се разсмяха, при мене дойдоха, засмяно казах: нищо, че ни биха, бате Пътилане. Боят се забравя, смехът ще остане. Поздрав най-сърдечен от мен и от моите малки пътиланци. Твой приятел вечен, Весел Пътиланчо.